Господине, как се казвате ви? Казвам се Сабин Маринов Асенов от Бяла Слатина. Какви проблеми имахте преди да дойдете тук? Ми оттичане на стомаха. Много ли беше отекал? Много беше отекал стомаха. Да. И на краката и болки, и нали, тук и се заморявах. Много се заморявах. Имахте и отеци на краката? Да. Тук открих, че имате камъни в лъчката. Да. И камъни, изкарах много камъни от жлъчката. Да, от жлъчката. Изкарах една шъпа. Нали, камъни. Камъни изкарах. Да. Корема намаля ли? Корема намаля, да. Отоците са намаляли, не са изчезнали до края? Не са изчезнали, да. Отоците са намаляли. И тие, нали? Да. Сега, повече от половината, нали? Повече от половината са намаляли. Отоците... Сега ще повторим рецептата. Да. Свърших, нали, първите билки, да. Където, да. Сега изморяването как? Так, сега не се изморявам вече, сърцето вече нямам такива сърцебиене, както си го имах, нали, когато когато дойдох при вас, имах сърцебиене, нали. Преди бързо ли се изморя? Бързо, да. Направо като се качиш, нали, по стъпала на нещо, нали, пък като следна до мазата, има там 6-7 стъпала и после накачване, изкачване и почваш да се... Изморявах се много. Да. Нещо да дигам, нещо тежест, пак много се изморявах. Сега го няма? Сега вече това вече почти се загуби това нещо. Добре. Само проблемите, само там от това е като, нали, да, да. Задолу. Иначе... Малко отоците. Малко отоците. Да, да, точно. Предполагам, че сега да, ще стане всичко, нали, както трябва. Трябва да